Само няколко минути по-късно Луна влиза в кухнята, но не за да помогне с готвенето, а за да сътвори поредната критична ситуация. Може ли да не пръскаш така с водата? Ерна, къде има доматен сос? Пюре? Не поръчахме ли те доматен сос? Не, има някакво пюре. Дай пюрето, дай. И сега, като няма доматен сос, няма да ти стане манджата. Някой знае къде има пюре? Това накрая ще си изпроси нещо. Какво пюре? Пюре доматено. Не искам да се купя. Тогава 4-5 домата. Ще може ли? Най-меките. Айде, моля те, да. Айде, давай да стържим. Дай, защото съм на вълна вече да ги слагам. Критически вълни се казва. Само на... Ей, you shut up, окей? Моля те, моля. Разбирам, че не Бъма! Отивай си на село там и едва те търпиме. Тук вижда всичките, да. Личи си, че Ма преди малко ми е тук не впръскала се ме. Много големи са вълните. Много са големи вълните. Вълните сигурно от тебе са те почнали, защото си неадекватна абсолютно. Ти изглеждаш по-неадекватна. Доста по-неадекватна. Ема ти не знаеш какво преди малко. Това е от възрастта и тя непрекъснато за вълни говори, за разни доматени сосове. Отиди да я успокоиш. Да ти повикаме тук някоя бела риза. За теб ли? Ето имаш ти белата риза, всъщност имаш. Стига, хора, стигаме. По-дълги ръкави. Не се тровете, безмислено е. Ема може и да готвиш да ти се подиграва, че Храната съм казала, че няма пюре. няма да стане храната, това е Гледай отровно, го как разбирате. върви. Ще вървя както си искам. Ти си готви, за да ти е пълен стомаха, да не би да отслабнеш. Аз готвя за другите моето дете, аз не ям месо, разбираш Сцената ли? е отговорност, не може да Погледни търпи... я, с нощницата. Моля ви, момичета, какво правите? Моля ви се. Не може да готвиш и да ти яде от яденето и да ти се подиграва. моля. Ненормално, ама като е ненормално, да му поръчаме с по-дълги ръкави риза. Стига, киче. Моля те. В България не е лесно да изкараш някой луд, който ти е конкуренция. Не, моля те, не влизаш в такива разговори. Дайте, нали? А тя защо ме обижда? Ерна! За себе си ли говори? Това се снима в момента. Това се снима в момента. Точно, защото се снима. Не дейте. Там е живяло Шуменско, знае какво значи кафа си киме. Киче! Моля те. Усмирителна жилетка за мадам, великата звезда на естрадната музика. Киче, моля те. Ще се промъкна като муха, която ще убиете, може би съвсем скоро. Ти разбираш, аз мия и изведнъж ми пръсна, даже аз се напръсках и вика, не ме пръскай. И случва се, айде сега. Еми, затова ти казвам, че се случва. Аз не отговорих въобще на това. След това за яденето ми се подиграва, сега много става вече. Киче! Моля те. Ерна и ти. Аз ли? И ти. И ти също, Гъмов. Защото ти просто вече сказахте ми нервите. Луна и на мен и с мен се зява. Не ме притеснявай, ако обичаш.